Съгласно изследванията, за да може една нация да се съхрани за период повече от 25 години, коефициентът на раждаемост трябва да е по-голям от 2,11 деца на семейство. Всяко по-малко число води до упадък на обществото. Историята показва, че нито едно общество не се е възстановило при падането на коефициента на раждаемост под 1,9. При падане до 1,3 настъпва необратим процес на деградация, защото са необходими от 80 до 100 години за възстановяване на населението. Икономически модел, способен да поддържа обществото за период от 80 до 100 години, не съществува. С други думи, две двойки семейства, родили по едно дете, имат два пъти по-малко деца от тях самите. Ако и от техните деца се роди едно дете, то техните внуци ще бъдат 4 пъти по-малко от тях. В такъв случай, ако през 2006 година се родят 1 милион деца, то през 2026 година няма да можем да получим 2 милиона работоспособни пълнолетни хора. Когато намалява броят на родените деца, то намалява съответно и числеността на нацията. През 2007 година коефициентът на раждаемост във Франция е 1,8, в Англия 1,6, в Гърция 1,3, в Германия 1,3, в Италия 1,2, в Испания 1,1. В целия Европейски съюз, включващ 31 страни, коефициентът на раждаемост е равен на 1,38 деца на семейство. Историческите изследвания показват, че не е възможно тези цифри да се увеличат. През последните години Европа в този си вид няма да бъде същата като преди. Ще има повече мюсюлмани, отколкото бели европейци. Обаче населението на Европа не намалява. Защо? Заради имиграцията. Ислямската имиграция. 90% от прирастът на населението в Европа от 1990 година насам се получава от имигрантите, мюсюлмани. Французи 1,8 деца на семейство, мюсюлмани 8,1. В Южна Франция, регион, който традиционно е бил с най-голям брой църкви, сега има повече джамии, отколкото църкви. 30% от децата до 20 години са мюсюлмани. В големите градове – Марсилия, Ница, Париж, това число е даже 45%. Към 2027 година всеки пети французин ще бъде мюсюлманин, само след 39 години. Франция ще бъде ислямска страна. В Великобритания за последните 30 години ислямското население се увеличило от 82 000 до 2,5 милиона души. Това е 30-кратно увеличение. Там вече има хиляди джамии, повечето от тях бивши църкви. В Холандия 50% от всички новородени са мюсюлманчета. Само след 15 години 50% от населението на Холандия ще бъде мюсюлманско. В Русия живее 23 милиона мюсюлмани, т.е. 1/5 от населението. Само след няколко години 40% от руската армия ще бъдат мюсюлмани. В днешно време в Белгия 25% от населението и 50% от всички новородени са мюсюлмани. Правителството на Белгия е потвърдило, че до 2025 година 1/3 от децата, родени в Европа, ще са мюсюлмани. Остават около 17 години. Правителството на Германия първо повдигна този въпрос за публично обсъждане. Наскоро публикува доклад, в който се казва следното: да се спре намалението на населението вече е невъзможно. Това е необратима спирала, клоняща надолу. Към 2050 година Германия ще бъде мюсюлманска страна. Либиецът Муамар Ал-Кадафи е казал: Аллах е дал победа на исляма в Европа без мечове, пушки и военни походи. На нас не са ни необходими терористи, диверсанти, атентатори, самоубийци. Над 50 милиона мюсюлмани, живеещи там за 10 до 30 години, ще превърнат Европа в мюсюлмански континент. Сега в Европа живеят 52 милиона мюсюлмани. Според прогнозите на немското правителство, за 20 години те ще се увеличат до 104 милиона души. И така, нека погледнем Съединените американски щати. Тук статистиката показва почти същото. В момента коефициентът на раждаемост в Канада е 1,6, 0,5 по-малко от необходимото за съхранение на нацията. Ислямът е най-бързо растящата религия.
За периода от 2001 до 2006 година населението на Канада се е увеличило с 1,6 милиона души, от тях 1,2 милиона имигранти. В САЩ коефициента на раждаемост е 1,6. За сметка на идващите от Латинска Америка хора, той се увеличава до 2,11, необходимият минимум за запазване на обществото. През 1970 година в САЩ са живеели 100 000 мюсюлмани. Сега броят им е повече от 9 милиона. Светът се променя. Време е да се събудим. Преди 3 години в Чикаго имаше конгрес на 24 ислямски организации. Стенограмата ясно показва техните планове за обръщане на Съединените американски щати към исляма. Чрез журналистика, политика, системата на образование и други методи. Те са заявили, ние сме длъжни да се подготвим за реалността, че след 30 години в Съединените американски щати ще живеят 50 милиона мюсюлмани. Светът, в който живеем, е различен от този, в който ще живеят нашите деца и внуци. Католическата църква наскоро заяви, че броят на мюсюлманите превишава това на католиците. Някои изследвания показват, че при тези темпове на разпространение на исляма, след 5 до 7 години той ще стане доминираща религия в света. Като вярващи, ние ви призоваваме да обединим усилия в разпространението на Евангелието в този променящ се свят. Това е апел за действие.